Аделина, върти тука. Аз въртя, ама няма само аз да въртя. Въртя и аз, само че аз правих. Гледай сега да катастрофираме. Оле, чакай, мамо, чакай. Защо не можа да... Чакай, спри. На къде сега ти? Минавай да по-бързо. Върти назад, върти. Минава, бе. На къде, бе? Абе, назад. Защо назад, бе? Защото ще се блъснат с нас. Няма, бе, да се блъснат. Айде вече. Ние сме в Венеция. Да, бе, да. Минали сме покрай Венеция. Нищо. Много е красиво. Много ми е хубавичко. Ау, красота! Леле, и това на клипче, Ади. Клип ли правиш? Да. Клипче. Върти, защото всичко ще се вижда. Давай, ето ти фитнес. Ох, че е хубаво! Това е наистина разкош. Разкошотия. Това трябваше да го направим много отдавна. Да, ама то добре, че минахме покрай тези. Да бях мечтала, аз въобще не съм се сещала да... че яко, ама. Айде, пей, де! Няма да пей. Пей, пляс педалите. Сега някоя жаба скача от тук. Плок. И оттам не може ли да се мине? Да, бе, ние сега ще минем оттам. Че красиво, ама. Ще видиш колко хубаво клипче. Отдолу не може ли да минем? Там. Не знам къде трябва да се скрием, за да минем там. Много красиво, много. Ние не видяхме колко часа тръгнахме, да, ама? Няма 5 минути горе да се мине. Имаш нещо като такова, че дърча отгоре, се пак важда. Сега чадърче, няма да те стопи слънцето. Върти и стига си намирала косури. Тук трябва някаква въдглавничка да си свишни клещичка. Ти вече започна да искаш ти екстрата. Обей! Чакай, че няма, знаеш как ми? Давай, върти. Аделина ще ти отнема книжката за правоуправление. Я да видя ти какво ще направиш. Аз не мога и да снимам и да... Ти да не виж, че е много лесно. Това да не е кола. Давай. Ще ми отнеме, тя. Тук май не може да се минава. Що? Ами сега? Дай назад. Много търсена е назад обаче. Да бяха сложили знак забранено. Чай да не се резнеме назад сега. Давай. Върти! Като ватман съм. Като ватман. Точно. Като ватман. С тая ръчка тук. Хладно. Да. И с тия върбички, красота. Да, много е готино. Това беше рибен ресторант преди. То може би пак е. Не, сега не е. Не е ли? Сега е такъв български кухня. Функционална кухня. Да. Може да дойдем някой път да хапнем един бобец. Много е хубаво, ти знаеш колко стоят тия, знаеш какви питки правят. Питките... Кой мирише на това? Ще... Слагат на масата някакви чубички.
тия степици. Бирички и... Забрави. Абе! Обе, Аделина! Помощ! Моста на въздишките. Ей! Поне да има за кой да въздишаш. Аз имам, пък не знам за тебе. Ей, че хубаво! Я ти кефа. Само да не беше толкова жега. Толкова е хубаво. Дори да не се бях съблякла с пека. Deep Purple. О, то тук мирише напитки. Така знаеш, това е стиле. Този ресторант съм го виждала само от пътя там, който съм минавала. Това беше на тези, на смислите, което е един от собствените. Не знам за на това. Те го направиха. Може още да си. Хе-хе. Как беше тая песен? Пляс, пляс, педалите, пляс, пляс, педалите, водно колело. Пляс. То си Тан, тан, тарара. Да, да. 15 минути. Ей, така разглеждаш. То вече има кой да какво да разгледам. Ма от друго място сега. Иначе си минавал с кола хиляди пъти, обаче... Към Гьола не съм. Искам да изкоча поне една жаба. Да бе, да ми изкача жаба. Водна змия не искаш да изкочи? Айде сега водна змия, не да е така. А в тая топка не се ли задушават тия деца? Не знам. То няма въздух вътре. Да. О, не, това е та пчела ли, не това ли? Трябва да попитаме сега тоя, имаме ли възможност за още едно кръгче. Виждаш ли как жабите крякат? Тоест, чуваш ли? Чуй бе! Не чувам. Ей! О, да! Да я! Тя не кряка нещо там. Мърка там. Не, чакай, че ще има катастрофа. Я да те снимам. Ох! Ето те. Ето ми. Много ми е горещо. 30 и не знам колко градуса е. Другия път се обличи още по-дебело. Аз не съм се облякла да. Искам той да каже, имаме ли още време. Я, тихо ти, казача. Така, аз... Извинявайте! Още колко време имаме? Добре, мерси. Хе-хе. Айде повърти малко зад и та... Обаче виж какво се задава. Нека малко да разходи. Айде, до тук казай чао. Чао! Това беше. Правим втора обиколка, да потренираме малко и ще видим до по-късно. Чао, чао!